всички Божи, ние сме ти благодарни за тази възможност, привилегия, Господи, която ти ни даш от това Божие събрание, Божие от това ти. Господи, ние да прития да дадем това общение, Господи, състоянието, за да ни водиш, Господи, в този прогноз, защото ние са револта са лоши Божи. Нека, Господи, ние са когато ти вярваме, когато ти служи, когато ние се ховаваме в Тебе, Господи, сега ти Божи. О, да съхраняваме, Господи, да съхраняваме Божи святи, да съхраняваме Господи духа си, Господи, да израстваме в духа Божий и да следваме Тебе, Татко Небесни, защото от Тебе, Татко Небесни, няма друго. Не ти благодаря за всяко усилие, благодаря ти, Господи, че си молил за нас. Благодаря ти, че си правиш, че си благославиш, Господи. Ти си даваш на всички волни Божи, за Татко Небесни. Нека Твоето благословение, Господи. И Твоята милост, Господи, да почива върху всеки един от това Боже, защото ние си държаем, Господи, от Твоята милост. Господи, Господи, ако Ти не си с нас, и на това, Господи, ние Ти благодарим, че в Твоята милост, Боже, ние мога да получим всеки добър отговор и всяко добро благословение. В името на Исус, сега, Господи, се молим на пастора Боже, Пастор Господи, ние го благославяме, явно из нас си. Ти, Господи, ще го седи съвършено, както, Господи, ще се реши. Но възлагано с това титка да ще Господи, ще се реши възлагам. Господи, молим Ти, Татко Небесни, дай Твоето благословение за Сосо Стари, в името на Исус. Амин. Амин. Спет микрофоните. Брат Митко, сми микрофона. Да. Спини микрофона. Да. Аз ще помоля сега кратка мътя и ще му към Словото Божие. Святи Господи, пред Тебе си можем в този вечерен час. Моля Ти, Божието, в крайния този ден отнеме тая чудесна мъдрост да бъде събрана в Твоето име, Господи Божие, братя и сестри, с които сме заедно и в България и от чужбина, Господи Божие, от Европа и от света. Моля Ти, Боже, за Твоето присъствие, на което сред нас. Моля Ти, Боже, че Ти с нас и в нас, Господи Божие. И Твоето Слово, това, което ни препреждава, наставлява и учи, да Ти оставим верни в пътя до край. Пътя да свършим, вера да пасим, Господи Боже. Сега Те моля, премини от сърцето на моите скъпи брати и сестри. Нека да бъдат подготвени, Боже, за Твоето Слово и аз да бъда готов. Говори ни от небето, Господи Боже, нека Твоята воля да бъде всичко на Тебе, опаваме. На Тебе се надяваме. Писай, казваш, изпращам Словото Си и Словото ми няма се върне празно, но ще извърши това, за което се свършено час. И ние казваме, Господи, дойди, Боже. Сам си казал Словото Божие, не само с хляб човек, но всяко Божие Слово. Да, Господи Боже. Готови си, Боже, да чуем Твоето Слово и тая вечер. В името се моля Твоя, Боже. Амин, Татко. Амин, Боже. Слава да бъде на Господа. Днеска темата ми, върху която ще разсъждаваме, тя е по-скоро върху Евреи 9:28, но ще кажа първо, това, което е заглавие темата. Има надежда за тези, които вярват в Господ Исус Христос. Има надежда. Словото Божие казва така. Извинявай съм. Евреи 9:28. Така Христос, като бе принесен веднъж за пресеги греховете на мнозина, ще се яви втори път, без да има работа с грех, за спасете на тези, които го очакват. Тук ясно казвам, Христос беше принесен веднъж за пресеги греховете на мнозина, ще се яви втори път, без да има работа с грех, за спасете на тези, които го очакват. Нашата надежда е Христос, вижте. Ако в този свят виждаме много неща, които се случват. Гледате е описано, че има войни, военни стокове, земетресения, наводнения, бедствия, глад, мор, трусови, тези неща се случват. Ето скоро гледах един клип за Нигерия. Там в църквата има големи гонения. Има хора, които са избивани. Християни говоря. И в момента има войни между Русия и Украина, Израел, Палестина, Ливан, Иран. И на много други места има такива военни слухове и войни. Но това, което предстои, това, което очаква християните и църквата е не да правим света да стане по-добро място за живота. Но ние знаем, че всичко отива към своя край. И гледа така, както ще ден първи, така ще му ден последен. Важно за нас като християни
да живеем с вяра в Господа. Самия апостол Павел в края на своя живот каза така: подвизах се доброто вестване, пътя свърших, вярата опасих. И сега, ние като християни не знаем точно дата, кога ще дойде Господ. И не е дадена. Но знаем, че ще дойде той, който е по-важно. И Словото Божие наистина ни дава така уверение. Какво да става в този свят? Ние знаем, че нашия живот е в ръката на Господа. В Колосяните ти казва така: животът е скрит с Христа в Бога. Нашия живот е в Бога. Така че какво да става в този свят, това не може да пречи на християна да може да следва Господа. А ако в първата църква, началото вече знаете, радост, беше хубаво всичко. Бяха заедно, чудеса, изцеления, знамения ставаха, заедно бяха толкова време заедно. Но при дойде гонението, знаете какво става. Стефан беше без с камъни, Филип избяга от Самария, там проповеда. И много от вярващите в църквата бяха прогонени, така, ако мога така. Но това не спря Бога. И сега, днес Бог говори и чрез събитията. Това, което става, това говори, че има един, който е над всичко. Не всичко е врагата на човеците. Виждаме това, което става, и това е точно билито описано. Това, което е написал Бог в Словото Божие, се изпълнява. И сега, просто ние трябва да бъдем будни и трезви и да разберем времената, в които живеем, и събитията, които стават около нас. Нашата вяра и нашата надежда идват от човека, идват от Божие Слово. Сега много хора питат кога ще стане и как ще стане. Но чува съм много такива въпроси. Нашият отговор е тогава, когато Бог дойде, когато реши. Ще кажа защо. Словото Божие каза: а за онзи ден и час никой не знае, а само Бог. Така че не е въпросът кога ще дойде. Въпросът е къде ще се намериш ти, когато дойде Бог. Това е главният въпрос. Самия Исус Христос, бидейки със своите апостоли, подготвяше за времето, когато той ще отиде от тази земя. И той им каза: не се притесняват, не се безпокоят. Той каза: както вярвате в Бога, така вярвайте в мене. Сега дома, както днес вярвате в Бога, който не виждате, така и мен няма да се няма да виждате, но искам да вярвате по същия и от мене. И той им каза така: не се смущавате сърцето ви, вие вярвате в Бога, вярвате в мене. Той много не знаеше какво ще стане, когато той не го разпънат, после сърце как ще има гонение, ще има много неща. Всичко това Бог го знаеше. Баш той им каза една отека: дома на отца ми има много обиталища. Ако не беше така, аз ще да ви кажа, защото отивам да ви приготвя място. И като отида да ви приготвя място, пак ще дойда и ще взема при себе си тежното, където съм аз, да бъдете и вие. Сега ще има в момента, в който Исус направи, което беше необходимо за нас, на кръста, да го направи на кръста за нас. И сега, че и до времето, когато той ще вземе църквата си, при себе си. И много път така съм се разсъждавал. Бог за 6 дена създаде света. 6 дена. А вече Исус 2000 години е там и вече не се подготвя място за своите последователи. И Словото Божие, за това апостол Павел казвам, нещо, което на човешко име сърце не е дохождало, това е приготвил Бог за тези, които го любят. Всеки от нас ще бъде много, много, много приятно и знан, когато е в Божието присъствие. Важното е да остим в Бога, да останем с Него. Словото Божие, апостол Павел казва в Римляни 8:18: нищо от сегашните време страдания не могат да сравнят с това, което предстои. Което чака нас на висата. Вижте, това е много... Всеки е много сенка така. Поне смятам, че сегашните времени страдания не служават да сравнят с славата, която има се отвие към нас. Защото земя, като трудности, като изпитания, като страдания, те са временни. Временни. И въпреки това, Бог ни дава сила, знаем да приемем всичко това. Но това, което очакваме вечност, нещо, което няма чало, няма край, нещо, което няма как да го разберем с нашия ограничен ум. Когато си замиш на тази земя, той казваш така: горе по човешки не може да разберете, а горе за небесни неща, какво ще разберете? Не си е така. Не си ограничени хора в пространство, в знание, в мъдрост. Да, но това, което е необходимо, той ни го дава да го разберем. В Второзаконие 29 така: скритото принадлежи на Бога, а откритото принадлежи на нас. Така че той е дал на хората необходимото знание за сътворението, грехопадението, изкуплението, спасението и живота, който наистина
трябва да живеем с вяра. Това са неща, много дълбоки неща. Хората понякога се принчат в много неща, които търсят, които нямат ясна обосновка и прибавят много неща на словото и оттам залитат. Zato и ние нека стоим в това слово, което е написано. Не да прибавяме, ни да отнеме. Словото е също ясно и категорично. Сега, той каза да му над себе има много обиталища. И когато Исус се молише на Отец, и в един си каза така в края на молитвата: Отче, желая где съм аз да бъдат с мене и тези, които си ми дал, за да гледат моята слава, която си ми дал, защото си ми възил преди създаването света. Виждаме, че Исус желая да бъдем заедно с Него. Както не иска да бъдем при Него, той иска да бъдем с Него. Значи това е въпрос на време, в което имаме тази земя да преживеем. И въпрос на време, когато ще държим църквата при себе си. Да, това е нашето очакване. Кога ще стане? Как ще стане? Това не е толкова важно. Важното е да оставим с Господа. И докъде да опазим вярата и наистина с Него да бъдем един. Слава да бъде на Господа. Сега, в Словото Божие, апостол Павел тук говори за нашето събиране при Него, за пришествието на Господа. Само това пришествие на гръцки означава грабване, улавяне, отнасяне. Това е гръцкият превод. Сега. Тук се казва Псалмите така. Псалмите 2 глава от 1 до 3. А колкото за пришествието на нашия Господ, Исус Христос, и нашето събиране при Него. Пришествие и нашето събиране при Него. Сега, кога. Молим ви, братя, значи, да не се поклащате лесно от здравия разсъдък. Нито да се смущавате било от дух, било от слово или от послание. Уж от нас е изпратено, като че ли вече настана деня на Господа. Никой да не измаме по никой начин, защото това няма да стане, докато първо не дойде отстъплението и не се човекът на греха, синът на погибелта. Сега, разбира се, това са неща, които ще има отстъпление, ще се яви Антихрист. Но въпрос е, всеки от нас живее на тази земя, има се начало, има си край. Никой не знае колко седите на тази земя. Ние трябва да бъдем винаги готови да срещу Господа. Да, ние чакаме спасението, чакаме, така, нашето общо събрание при Него. Обаче, някой ще свърши дете, Бог го взема. Друг продължава и така. Важното е живота, който има на тази земя, да го гледаме с надежда и с вяра, че живеем при Него. И наистина Словото се изпълнява. Това, което не се слава. И така. Никой да не знае по никой начин. Сега. И в Йоан 14 Исус каза, когато питаха, кога ще бъде това, ще и сега кога е Исус. Именно святия Дух, който е в нас, той ни дава така да разбираме това, което предстои да се случи. Откриване полека завесата. И каза така, когато дойде онзи Духът на истината, ще го опъта към всяка истина. Значи това, което е необходимо да го знаем, Бог ще ни разкрие чрез Словото Божие, чрез Духа си. Защото няма да говори за себе си, но каквото чуеш, ще говорим и ще извести за ините неща. Святия Дух и Словото Божие. Те се вървят ръка за ръка. Така че ние трябва да имаме ясната вяра и упование, надежда, че Бог на определеното време, така като необходимо, той ни го дава. Стъпка в стъпка, полека. И сега, кога ще бъде това? Това е интересен въпрос. Това беше въпросът, който се задаваха и апостолите, когато те му говореше за последните времена. Вижте сега, Исус в Матея 24 глава, тук виждаме Исус със своите апостоли, така близко един на друг. И той му каза така, и когато среща Ененския хълм, учените дойдоха при него, да саме. Значи сега дума, Исус говореше много неща на нещата, но те дойдоха при него да го питат нещо лично. Кога ще стане това? Кога ще бъде край на света? Кога ще бъдат тези неща? Така, кажи ни кога ще бъде това? И къде ще бъде брегът на твоето пришествие и на свършването на века? Виждаме аз конкретни въпроси. Исус към казва, че пазете се да не ви заблуди някой. Заблудата е това, което наистина е страшно. И днес има, разбирате. Има хора, които са чул съм, които говорят определени дати, години, времена, когато дойде Господ. Това нещо го няма Библията. Някой си мисли, че има някакво откровение. Вижте, откровението трябва да бъде основа на Божие Слово. Това, което пише Божие Слово, е истината. Исус каза за он един час, значи никой не знае, нито небесните ангели, нито Синът, а само Отец. Това е истината. Небето и земята ще преминат, но моите да ми няма преминат, така Господ Исус. Така че, нека да верим на това, което Господ каза. А тук е каза някои неща, които се случат, вижте. Мнозина ще дадат моите име, казвайки, аз съм помазаникът и ще заблудят мнозина. Значи, виждаме тук, ясно каза, че ще има
хора, които се заблуждават, ще има хора, които ще бъдат отзаблудени. Това е истината. Но каза така, ще чуете за войни, за войни слухове, но внимавайте да се спрещавате, понеже те неща трябва да станат. Но това няма ще се свърши като. Защото ще се бъде народ против народ, царство против царство, и на разни места ще има глад и трусове и морда. Виждаме, че Словото Божие се изпълнява. И времето е толкова динамично. Почти всеки ден някъде по лицето на земята, защото има някъде войни, някъде земетресение, някъде наводнение, някъде бедствие, някъде мор, някъде трусове. Словото се изпълнява всеки ден. И това трябва да бъдем внимателни и будни, как вървим пред Господа. Да я правим компромис с Словото Божие, компромис с живота си. И нещо, което е важно тук в Деяния, 1 стих, отново тук Лука пише така. Когато те го питаха: Господи, сега ли ще разумеш на излезе царството? Това е въпрос. И той им рече: не е за вас да знаете години или времена, които Отец е положил в собствената си власт. Много ясно казва, че има неща, които е дадено да ги знаем, има неща, които са само за Бога. Това е истината. Така че, без да че колко си любопитен, без да че колко си много да знаеш, Бог дава достатъчно конкретно каза тая класия. Ако нещо е повече, Бог ще възклича Святия Дух. Сега, какво ще стане с християните при пришествието? Значи, представете, че някой от нас доживее пришествието. Разбира се, това е наше желание, но никой не знае кога ще бъде тази земя. Какво ще се случи виж сега? В Първо Солунци, човек това казва така. Тук апостол Павел пише като себе си, като ще бъде там. И казва така: а не желаем, братя, да останете в неизвестност за ние, които умират. Да не скърбите като другите, които нямат надежда. Виждаме, че тези, които умират в Христа, има надежда, те са при Бога. Ние имаме надежда. Ние ги спращаме при Него, нас не е мъчно се разделяме, но тези, които са в Христа, те да отидат при Бога. Така че, казват, трябва да имате разбиране тези неща. Защото ако вярваме, че Исус умре и възкръсна, така и починате в Бог, в Исуса, Бог ще приведе заедно с Него. Колко ясно казвам. Защото това ви казвам, че Словото на Господа, че ние, които останем живи до Господа пришествие, няма да предадем починалите. Поне сам Господ ще слезе от небето, повелителен вик, приказ на Архангел и при Божия трава, и мъртви Христа ще са спомал пред. После ние, които станем живи, ние, които станем живи, казвам, за себе си говорим, ще бъдем грабнати заедно с тях в облаците, да влезем Господа. Въздуха, така ще бъдем заедно с Господа. Тези, които станат живи, ще бъдат грабнати с Господа. И тук наистина Словото Божие казва, тези, които са мрели в Христа, ще възкъснат. Това е нещо, което няма как сега на този етап да обясним, ако мога да. Има стихове, които пишат, но като стол ще си прочета няколко стиха и в крайна сметка всеки може да прави така, да себе си една картина, ако мога да, доколкото е възможно, за това, което предстои. Коринтяни 5 глава, 1 стих, апостол Павел казва така: защото знаем, че ако се разрази земния дом, тук говори за тялото, това е земния дом, телесен скинен, имаме от Бога здание на небесата, дом нерекотворен вечен. Там в небето има нещо уникално, нещо нерекотворен, вечен, нещо, което не е направено от ръце. От Бога направено лично, видите. Поне този дом изтенем, като жидаме, да се облечем с нашето небесно жилище. Да, нормално е. Това е нашето естество, то си отива към своя край. Плътта каже, се не пръста, а духа каже, се при Бога. И казва така: понеже казвам, се отразявам, то предпочитам да сме отстранени от тялото и да бъдем у дома при Господа. Къде е дома? При Господа. Да търсим вечни пришелци. Тя каза, за мен по-добре да бъда там. Сега в Филипяни, първи стих. Апостол Павел говори от позицията на човек, който е бил там. Значи той не говори само така пише. Той не пише просто само така, това, което в момента бъде от духа. Той е бил там. Той е видял. И той буквално пише така, вижте, сега погледнете кака ця. Филипяни. Защото за мен да живее Христос, а да умре придобивка. Нещо много добро. Но ако живея в тялото, това значи плод от гълото ми и така, що да избере не знае. Винаги той се раздвоява. Не знам кое е по-добро. Дали да остава тук или да бъда там. Така, ако питаш мене, аз ме по-добре там. Тук тази земя, знаете, имаш толкова много изпитания. Бой, хвърля хубаво по морето, като блял. И колко в Коринтяни каза, така бях, един ми каза, че смъртта така себе на ръба на смъртта. Виждаме какво е претърпя. И той каза, за мен как по-добре да бъда там. Но каза така, но съм натясно между двете, понеже имам желание да отида да бъда с Христос, защото това би било много по-добре. Значи, и каза, да отида при Христос, това би било много, много по-добре за мен.
но да остана в тялото е по-нужно за вас. Сега дума, бидейки на тази земя, Бог употребява да насърчава църквите, да създава нови общества, да ходя постоянно при църквите, да ги насърчава. Той каза, за вас е по-добре да бъда тук, ама за мен е по-добре да бъда там. Той знаеш какво е. Сега, и Словото Божие, така много се каза, как ще се случва? В глас в миг на око, глас на архангел и в църквите няма без да се усите, ще бъде главната ловина от Господа. И кой ще стане сега? Как ще стане това? Какво ни казва от Словото Божие относно този миг, този момент? Така промяната стане миг на око. Так. И какво става се, вижте? В 1 Коринтияни 15 глава. А това казвам, братя, че плът и кръв не могат да наследят Божие царство. Значи, тук като виждаме Божието, това ще остане тук. Там не може. Нито тленното наследява нетленното. Ето една тайна. Ви казвам, това е тайна на Исус от Бога. Ние ще се починем, но ще се изменим. Ще се променим. В една минута, миг на око, при последна тръба, защото тя ще затреби и мъртвите Христа ще разкъснат нетление, а ние ще се изменим. Защото това тленното трябва да се облече в нетление, а това смъртното се облече в смъртие. Сега няма как да го обясним, няма как. Как ще направим? Това е факт, който трябва да го приемем с вяра и знаем, че Бог ще направи това, което е необходимо. И като тук да обясня преди си от контекста. Първият човек е от земята, пръсния. Вторият човек е от небето. Какъвто е пръснят, такива са и пръсните. И какъвто е небесния, такива са небесните. Сега дума, тук говори, че първи човек е Адам, втори човек е Христос. И ние, които сме Христови, сме новородени, имаме в нас ново съзнание, вече наистина имаме надежда, че това плътта се отиде, тя си е пръста. Но този, който е в нас вътре, той ще при Бога. А това казвам, братя, че плът и кръв не могат да бъдат Божие царство. Така че това е нещо много важно да го разберем. И Исус си каза така: злоразумени, мои братя, бъдете твърди, непоколебими и презрителите всяко Господно дело, поне знае, че Господ трудът не е празен. Слава да бъде на Господ. Сега, в Филипени 2 глава казва, че Исус Христос ще преобрази нашето тяло, ще го промени. Сега как ще стане? Какво ще стане? Нали, никой не може да каже с точност как ще бъде променен. Само Бог знае, защото Бог е този, който променя. Но ние трябва с вяра. Знаем, че ние пътуваме към това място, към Бога, към небето. И казва така, защото нашето гражданство е на небесата. От дето и очакваме спасител Господа Христа. Очакваме Христа. И кога после? Който ще преобрази, ще промени нашето унижение, да стане съобразно с Неговото тяло. И ще бъдем подобни на Него. Как да станем така? Подобни на Господа ще бъдем. По упражнение на силата си да покори всичко от себе си. Слава да бъде. Това е нещо уникално, няма как да го кажеш. И даже първия на 3 глава, втори стих. Тук отново е много интересен момент, в който той казва, че бъдем подобни на Бога. Как да го разберем нещо? В Словото место казва, че бъдем подобни на ангелите. И тук дава Словото пък така. Вижте, коя любов е дал нам Отец, да речем Божи чеда. А такива и сме. Затова светът не познава нас, защото Него не познава. Възлюбили, сега сме Божи чеда. И още не е стало немо, ще бъдем. Знаем, че когато станем, ще бъдем подобни подобни на Бога. Разберете, това не ще работа. Защото ще го видим както е. Тогава, като им при Него, ще бъде вече ясно. Няма да има скрито покрито. Сега съждаваме, наистина. Разберете, много път съм се така, като кажат, виждал са картини дядо Божие. Но Бог не е дядо, бе. Бог е навсякъде. Представете си, няма място, където Бог да не е. Аз разберете какво става, за какво да говорим. В Деяния Словото бъде така, защото в Него живеем, дивим се, съществуваме. Няма място, където Бог да не е. Разбирате какво става? Бог е навсякъде. И ние като им при Него, тогава ще говорим, че лице в лице. Ще видим цялата му същност и всичко, което е Той. Но там като им. Сега, в Йоанна 5 глава, Йоанна 5 глава, така много ти се казва така. 28-22 си казва така. Действайте чуди от това, защото иде час, когато всички, които са в гробовете, ще гласа му. Ще излязат и онези, които са вършили добро, ще разкъснат за живот,
а който се върши злом, ще са злом за осъждане. Виждаме, че ще дойде ден, когато всички ще разкъснат, ако мога е така. Едните за вечен живот, другите за осъждение. Разбира се, тук говори като факт нещо е случай, няма да виси намедаш всичко, или ще бъдат пред големия престол, или ще бъдат да почват наградите. Но като цяло говори, че ще дойде време, когато всеки ще се яви при Господа. И каза така, истина ви казвам, което ще е моето учение. И вярвам този, който ми е пратил, има вечен живот. И няма да дойде на съд, но е преминал от смъртта в живота. Виждаме какво става тук. Понякога, преди време, като бях такова млад вярата, казах, брат, не мога и нещо при Бога, Бог ще ни дърпа ушите, това не. Да внимаваме много. Викам, сега аз не знам, някакси много така. Не, по-стари вярващи, така опитаха да научат на благочестие, така да бъдем, така, ако му кажа, страхопочитания. И така ми ставаше интересно. Как Бог може да наказва хората, как Бог ще наказва неговите деца. Така беше ми интересно тогава. Но знам, че ние късна пред Господа, това ще бъде лично между мен и Господа. Моите грешки и грехове са простени. Това е всичкото. И Библията така ще изнесе всеки си пред Господа, говори за християни, да получи награда според това, което е вършил, според делата си, награда. Така че, важно да разберем, че и не всеки християни пред Господа, и ще бъде за осъждение, други за награди. Това са двата съда. И сега, нещо, което е важно да го разберем. Лука 17 глава, тук е много интересно написано. Представете си, ако в този момент дойде Господ и вземе своите си, какво ще се получи, вижте, така го дава разделението. Време разделно, ако малко е така. За така, казваме, че в една нощ двама ще бъдат на едно легло. Ето, бъдете едно семейство, мъж и жена, спът на едно легло. Едни се взема, а другия ще се остави. Кой се взема? Взема се този, който вярва в Господа Христа, който се е покаял, който го е приел. Но другия остава просто. Другия имал шанс, имал да се възможност да приеме Бога, но не го е приел. Остава. Движни ще имат заедно. Една се взема, друга са движни. Тук говори за работа. Знаеш, че колеги, колежки, хората, с които работим, знаят, че вярващи, но не откликват. Нали казват, да, аз вярвам, Бога, уважавам там, обаче ще карат по-своему. И да време Бог взема своите и другите остават. Това е истината. И казват, двама ще бъдат на нивата. И не се вземе, а другия ще остави. За какво говорим? На тази време, в което човек, чрез решение, с което взема, чрез изборите, които правим, той сам каза къде иска да бъде. Има хора, които казват, аз не вярвам, не искам да вярвам. Добре. Ти не искаш да вярваш и няма да бъдеш в небето. Ти не искаш да вярваш, няма да бъдеш спасен. Сега, основното, което ясно казвам, тези, които вярват в Него, ти ще бъдат при Него. И така сега нещо, което е важно. Отговорността, ако говори за семейство, приятели, работа, това са хората, които са около нас. Ние имат отговорност да им покажем Христос. Сега понякога има едно учение, казва така, що един човек е повярвал Господа, цялото семейство се спаси. И взимат Корнилий дома му, тъмничният заятел дома му, обаче чакайте. Сега Корнилий, когато повярва, Корнилий още преди да повярва в Господа, вярваше в Бога, макар да не познаваше добре. Той беше благочист човек. И цялото му семейство го уважаваше. Той беше на почет. Когато той повярва, чрез него повярва целият му дом. После тъмничният заятел също работа. Искам да кажа, че който вярва в семейство, той ще бъде спасен. Няма такова универсално спасение. Един повярвал, всички ще бъдат небето. Няма такова, не се получава. Трябва всеки да направи своя избор за себе си. Разбира се, хубаво е, когато не се двамата вярват. Ще помните Лот с жена си, излязаха. Лот, жената ми и двете дъщери. Тръгваха навред, какво стана? Жена се обърне и остана там. Не бяха заедно семейство. Искам да кажа, че всеки сам за себе си. Бог каза, Лоте, бягай за живот си и не гледай назад. Така че всеки от нас има така призвание да върви напред, да не гледа назад. Сега, искам да кажа някои от белезите на последното време, ако мога да така. Матея 24 глава, Марка 13 глава и Лука 21 глава, може да прочетете си го вкъщи. Тук се говори за земетресение, наводнение, войни, глад, мор. Много нещата се случват днеска. Обаче сега, Словото Божие говори за някакви неща. Отстъпление, антихрист и голяма скръб. Това са неща, които наистина ще се случат пред на земята. Вижте сега какво се така ще прочета два пасажа от Стария Завет и после ще говорим още ще можем.
Деяния, извините, в Даниил, 12 глава, тук говори за края на дните на човечеството. И в едно време великият княз Михаил, който се застъпа за твоя народ, ще се повдигне, ще стане време на страдание, което никога не е било, откакто народ съществува до това време. И в това време твоя народ ще се спаси. Всеки, който се намери, написал книгата. Всеки, който се намери, написал книгата, ще бъде спасен. Това е истината. И множествата, успящи в пръста на земята, ще събудят едни за вечен живот, други за срам и вечно презрение. А разумните ще сияят със светлината на простора и онези, които се обръщат мнозина в правда, като звездите до вечния кое. А ти, Данииле, затвори словата и запечатай книгата до последните времена, когато мнозина ще изследват и знаят за нея, ще се умножава. Слава да ме наистина, че света виждаме, че светът Бог дава лично откровение, наистина стъпка в стъпка да разбираме времето, в което живеем. И още не си ще прочитал в Ефесаия, 26 глава, 20-21 казва така. Ела, народния мой, влез в скришните стаи и затвори вратите си с себе си. Скри се за миг, докато премине неговия гняв. Ето Господ излиза от място си, за да накаже жителите на земята за беззаконието им. И земята ще открие кръвите си и не ще покрива повече убитите си. Това е страшно време, вижте. Понякога всеки от нас е гледал филми като Титаник и нещо подобно, когато наистина винаги има хора, които заминават в този свят, има и други, които наистина остават, така, които наистина в края за главните герои. Тук главни герои няма да има. Главните герои ще бъдат при Господа. Всички останали, за жалост, нечестивци ще бъдат погубени. Това е страшно, разбирате. Затова Словото Божие каза, ако днес чуете гласа му, не закоревай сърцата си. Много хора си играят на християнството. Мисля, че едва не. Като още не ми е времето, искам да преживея. Чул съм такива абдикации. И сега искам да сега съм млад още, искам да живея, искам да чакаме. Никой не така да умираш. Защото трябва да си говоря за истински живот. Живот без Христос, какво е това? Суетна работа. Така че е важно да ги разберем. А относно вижте, че Бог е този, който има ангажимент към своите си и няма да ги остави, че това е много важно да го знаем сега. В Първо Солунци, първа глава, 10 си казва така. И да очаквате Неговия син от небесата, същия Христос, когото възкреси от мъртвите, който ни избави от идещия гняв. Не казва, че няма да има гняв, но казва, че Бог ни избавя. И после казва така. В Първо Солунци, 5 глава, 9 стих. Защото Бог ни е определил не за гняв, но да получим спасение чрез нашия Господ Христос. Вижте, Христос умря за нас, да ни избави от този свят, да ни даде вечен живот. Така че ще има и които ще поставят, но това ще бъдат наистина тези, които ни радват Господа. И сега важно е за нас да Словото Божие казва, пазете себе си от заблудително лъжеучение. И някой ще какво да ще това? Ще ви казвам, защо, вижте. Сега, живеем във време, което има много проповедници, много църкви, има различни учения. Обаче, Словото Божие казва така, никой да не имаме с празни думи, понеже преди такива неща идва Божия гняв върху вселената и покорствата. Празни думи са думи, които наистина не са по Бога. Понякога хората обещават много неща, които Бог не е обещал. Ще кажа, защо е нещо така символично. Понякога хората казват, ела при Бога, няма да имаш проблеми, ще бъде наред в този живот. Така. И го едва не казваме много неща, които Бог не ги е обещал. Но ние обещаваме, дойде при Бога. И когато човек дойде при Бога в църквата, се покая и приеме Господа, и като почне изпитанията, като почнат трудности, като почнат страданията, какво става? Той човек ми каза, какво ми даде главата. Разбирайте ме, вярвайте на това, което пише Божие Слово. Не се впрягайте в тези неща, които някой го украсява Евангелията. Не. Исус Христос проповядваше това Слово. Който вярва, спасява. Който вярва, заминава. Така че няма може да го украсяваме. Напротив, Словото Божие даже казва, ние като християни да внимаваме какво слушаме и кого слушаме. Това е нашия ангажимент. Някой казва, аз не разбирам, чакай. Що си поверил Господа, що си го приел? Бог е дойде в тебе. Имаш Словото Божие. Свирявай това, което ти говорят. Дали тук или го няма. Ако е Библията става да бъде Господа, го няма, и тя тема си, там действат такива неща. Словото Божие казва така. Въззимане не вярвайте на всеки дух или на всяко учение, но не сте духовете, дали са от Бога, защото много лъжи пророци излезнаха по света.
колкото искаш, бол. Въпросът е си и ти да си има ангажимента да вярва и да не вярва това, което слуша. Аз сега много пъти. Критерият за това, което е от Бога, е Божието Слово. Някой казват, имам сега нещо страшно ново, нещо ново, едва не, никъде си учили, никъде си учили. Само на него да е Бог. Съмнявам се. Някой ти го е дал, не знам кой го е дал. Така че това, което Бог говори, да говори ясно. Словото Божие каза, ще има, ще говори около 5 минути, не повече. Отстъплението. Какво значи отстъпление? Вижте, отстъпление поради измамни учения. Не е отстъпление в хората, които се те цветите си погибат, те си така се говорим за хора, които са дошли, чули, видяли и видим и качи, и да някой се ги заблуждава и те тръгват по други учения. И това е страшно, разберете ме. Защото понякога човек си мисли, че е спасен, мисли, че е християнин и следва лични учения такива и се заблуждава. Словото Божие ще казва ясно в Тимотей. А духът, лично казва, че в последните дни времена някои ще отстъпят от вярата. За какво говорим? Някои, защо? И ще излъчат измамни духове и безсъдски учения. Причината каква е? Ще са измамни духове и безсъдски учения. Видим, има Слово Божие. Исус казва Словото Божие, моите думи дух са и живот са. Обаче дяволът си има свои лъжепророци, лъжеучители, лъжепастори и те се проповядват и тяхното учение води към погибел. Словото Божие казва, че ще има и такива хора в тези последни времена. И ние трябва да пазим себе си от тези неща. И нещо повече. И както и силата изгражда, така и лъжата, заблудата разгражда, руши. Разбирате ме? Значи не може да изграждаш своя християнски живот на лъжа. Няма как да стане. Словото е истината. И всека нарата. Няма как да прибавяме и да мислим, че едва като прибавяйки, украсявайки Евангелието, ще стане по-апетитно или ще им хареса на хората. Не. Проповядайте чистото Божие Слово. Вижте сега в Тимотей, Словото Божие така. Внимавай на себе си и на поучението си. Постоя се в това, защото като правиш това, ще спасиш и себе си и служителите си. Вижте какво става. Внимавайте на това, което се говори. И сега, важно да разберем, че Словото Божие предупреждава, че в последните времена ще има много такива учения и лъжеучения и ние трябва да се нападем себе си. Словото Божие така. А нечестивите човеци и измамници се влошават повече и повече като мамет и бъдат мамени. Няма спираш кратко. Така че някой ще каже, до кога ще бъдат тези неща? До края. Винаги ще имат и въпросът е, ние трябва като Христови да пазим себе си всичко, което предстои. И ако мога да кажа така, в края да каже, не знаем кога ще дойде Христос, да не вземе, но знаем, че дойде. Това е важно. И затова ние нека бъдем будни и да го очакваме. Това, което е важно. В Солун си, вижте, апостол Павел казва така, в Солун си, 5 глава, 6 си казва така. И тъй, да не спим като другите, да бъдем будни и трезви. Когато така спим, значи сега хората са опиянени в този свят. Този свят има толкова красиви неща, хубави неща. Вижте, аз съм казал много пъти, не се впечатлявай това, което виждаш. Впечатлявай се от това, което стои за всичко това, за завесата, който стои. Бог стои за Словото си. Но в този свят има княз на този свят. И той си има своите изкушения. Така че целта на християнин за тази земя да бъде христоподобен и да отиде при Господа, да бъде при Него. А на дявола целта е да отклане, заколи и да погуби. И сега, крайната цел на всеки християнин да бъде при небето вечността. Но има нещо, което е важно. Трябва да се научим да живеем като хора, които преминават през тази земя. През всички чужденци. Дяволът дава много изкушения в този свят. Искаме това, искаме това. И понякога че няма много разлика това, което искат хората и което искаме ние. А апостол Павел каза, ще имаш прехрана и облекло, да ги превод каза и покрив, доволно ти е. Няма нужда да почита. Това са неща, които са елементарни. Така че никак няма този като хора, които преминават през тази земя. Защото Словото Божие казва, че Исус Христос Галатяните дойде да ни избави от този свят. Да ни избави. И сега, да ни избави и да ни вземем при себе си. Това е много важно. И сега ще завърши с един стих в 1 Петро 4:7 казва така. С който завърши, това е един стих, който точно за последното време говори. Казва така. А краят на всичко е наближил. И тъй, живейте разумно и трезво да се предавате на молитва. Нека Бог да благослови, нека се моли всяка. Святи небесен Татко, пред Тебе стоя може в този час. Наистина си благодаря за днешния човек.